инициативен комитет. Здравейте, добро утро! Отиваме на кафе. Сега ще ви покажа къде ще ви водя. Много ще ви хареса. Ще отидем да видим коледните украси, коледното дърво, презепето. Пясата е пълна с хора, аз я виждам още от тук. Слагам маската и отиваме. Правете кафето! Днес е един хубав слънчев ден. Хората са излязли всички навън. Знаете, аз минах по Лунго Тевере. Лунго Тевере по дължината на Тибър. Оставила съм си колата с аварийните, защото просто няма места. Няма места да ги плаща злато. Всички са навън и паркирането е нещо много трудно. Аз съм си оставила колата с аварийните, с моят телефонен номер, една бележка, връщам се веднага. Така че сега едно бързо кафе и се връщам веднага да си взема колата. Да не ме изненада с някоя глоба. Папата се показва от един от тези високите прозорци. В канала имам видео Благословията на папата. Може да отидете да го видите. Дори аз ще ви го оставя в описанието на това видео. Да го намерите и да го видите. Също така има видео за базиликата вътре. Ще ви оставя и него в описанието. Тази година коледното дърво е 28 метрова ела, дар от Андало в Тренто, в Доломитите. На 113 години и е украсена с 600 дървени сфери. Насладете се на коледната пияца през нощта. Що се отнася до презепето, то е нетрадиционално тази година, идва от Перу. И по-точно от региона Хуанка Велика. Надявам се да произнасям добре. За първи път южноамериканска държава е във Ватикана с презепе. Перу участва, празнувайки 200 годишнината от Деня на независимостта. Това презепе е типично за перуанската общност Чопка, реализирано от 5 местни иконографа с 30 фигури в реални размери. Представляват типични за андите животни и типичните за тях цветове. Продолжение следует...
Ох, изморих се. Много ви е готино с мен, нали? Искам да ви е много готино и този месец искам да ви приготвя много кафета на различни места и да видим украсите. Сега ви оставям. Приятен ден на всички и до следващото филмче. Целувки! А сега да подгоним това Феррари.